супруга Мария. Така че вярвам, че ни послужат за слава на Господа, за изцеление наше, за освобождение. Вярвам, че ще тръгнем радостно, че ще тръгнем радостно. Амен! Вие знаете, че Божия народ, Израел, са били роби в Египет. Когато са били роби в Египет, Господ изпраща Моисей да ги извади от робството в Египет. След това те преминават през пустинята и накрая влизат в обещаната земя. Били са на три места. Робство в Египет, пустиня, обещаната земя. Много християни се намират в Египет. Божи хора са, новородени, но се намират в робство, вързани от демонични сили. Вие го знаете много добре това нещо. И Господ изпраща Моисей, нашия Моисей Исус Христос, който е нашия освободител, да ни освободи от робството на Египет, да ни освободи от силите на врага. И не знаете много добре за служението на освобождение и изгонване на демони, така че човек може да бъде освободен. И Господ изпрати Моисей да върши чудеса и знамения в египетската земя, за да може да избави своя народ от робството. Всеки един християнин трябва да излезне от робството. Мнозина са вързани, но те трябва да бъдат освободени. Но това не е края. Излизането от Египет не е края на нашия християнски път, а началото на нашия християнски път. Знаете, че Били Греъм, един от най-големите евангелизатори на нашето време, толкова много хора са се спасили на неговите евангелизации, но е установено, че около 4% от хората, които приемат Исус Христос за свой Господ и Спасител, остават вярващи до края на живота си. А Чарлз Фини, един американски евангелизатор, е имал 86% от хората, които са приемали в неговото служение Исус Христос за свой Господ и Спасител, са оставали християни до края на живота си. 86%. Това е повече от половината. Докато при Били Грън само 4%. На 100 човека само 4 са оставали. Каква е причината за тази голяма разлика? Значи Чарлз Фини, когато е провеждал евангелизация, вие знаете Били Грън какво прави, от които знаят, но някои може би не знаят, проповядва Словото, извиква хората, които искат да приемат Исус, хората приемат Исус за свой Господ и той вече им казва, идете намерете си църква и това е. Докато Чарлз Фини е правил около 2 седмици евангелизации на едно място. И когато са идвали хора да приемат Исус Христос за свой Господ и Спасител, той е имал една допълнителна палатка, в която палатка е имал негов екип. Всички хора, които приемат Исус Христос за свой Господ и Спасител, са отивали в тази палатка да получат индивидуално служение. Значи тези служители ги водят в молитва за приемане на Исус Христос, изгонват демони, ако има в тях, молят се за тяхното изцеление, питат ги за техните проблеми, дават им съвети. В продължение на 2 седмици тия хора всеки ден са се срещали с тях и са били ръководени, обучавани, докато стигнат до някакво положение, в което вече ги предоставят на някаква църква. Така че грижата, която е полагал Чарлз Фини, е била много по-сериозна. Много хора днес, като приемат Исус Христос за свой Господ и Спасител, не знаят как да се оправят с проблемите, не знаят как да се оправят с семействата си и така нататък, и се оказват в небрано лозе. Значи църквата трябва да може да даде една адекватна първоначална помощ на хората, да ги изстреля в Господа. Знаете много добре, че за да бъде добър живот на един човек, много е важно неговото раждане. Как ще се роди? Ако се роди закат, цял живот после продължава закат. Нали така?
имам една роднина, която и по време на раждането са е дръпнали нещо, единия крак, нещо са го изместили тук и си куца и така ходи. Си куца жената. Значи това е защото е било такова раждане. Ние трябва да довеждаме до раждане хората по такъв начин в Господа, че те да не се раждат болнави, слаби, но силни в Господа. Амин. Сега, искам да продължа нататък. Значи виждате, че освобождението от египетското робство, робството на Сатана е изключително важно. Днес много хора казват, защо не мога да вляза в обещанията на Бога? Защо не мога да вляза в Неговите обещания? Ами не, няма такова нещо, като влизане в обещанията на Бога в Египет. Египет е място на робството. Хората трябва да се освободят от Египет. Трябва да се освободят от робството. Трябва да се освободят от проклятието. За да могат да влязат в благословението. За да може да се влезе в благословението, трябва да се излезе от проклятието. Значи има едно преминаване от проклятие към благословение. И Библията ни казва в Галатяни 3:13-14, че Христос ни изкупи от проклятието. Защо? За да може благословението на врата да дойде върху нас. Вие виждате, че има преминаване първо от проклятие, освобождение от проклятие и влизане в благословение. След това обаче искам да ви обърна внимание на този въпрос. След като хората бъдат освободени, това не е краят на пътя ни, а това е началото на пътя ни. Израелтяните, когато излязоха от Египет, то тяхното постоянно място не беше пустинята. Пустинята е преходно място. Какво трябваше да се случи в пустинята с израелтяните? В пустинята трябваше да бъде разпъната плътта. Искам да ви кажа, защото това е много важен въпрос. Да ме слушате внимателно. Мене ми верите, оставете го, брата. Той е хубава работа. Мене ми верите сега. Нали, брата, няма да се запишете? Добре. Освобождение минава се през пустинята. Пустинята е място, където плътта трябва да бъде разпъната. Много хора идват на църква, искат да бъдат освободени, но не искат да си разпънат плътта. Не искат да оставят греха си. Пустинята е място, където грехът трябва да се остави. Хората казват, брате, искаме силата, искаме помазанието. Обаче, за да влезеш в силата на Бога, трябва да минеш през освобождението. Но трябва да минеш и през разпъването на плътта. Апостол Павел, който е бил много силен в духа човек, какво казва? Сраснах се с Христос. Вече не аз живея, а Христос живее в мене. Ако няма разпъване на плътта, няма влизане в силата. Христос, за да възкръсне от смъртта, трябваше първо да умре. За да дойде Святия Дух, трябваше първо да умре Христос и тогава дойде Святия Дух. Ако ние искаме огъня на Святия Дух, ние трябва да умрем. Но не физическа смърт, а трябва да умре плътската, бунтовническа природа в нас. Горделивата природа, бунтовническата плътската трябва да умре в нас, когато се влезе в силата. Казах, имаме Египет, има пустинята, има обещаната земя. Обещаната земя, това е образ на Божието царство. А Божието царство е в сила. Как да влезе в тая сила? Освобождение нужно е, но след това е нужно плътта да се разпъне. Забелязвам в днешното християнство, че много хора искат да минат без разпъването на плътта. Някои изобщо не искат и освобождение да получат. Но някои идват за освобождение, обаче не искат да си оставят греха. Но знаете ли какво казва Библията? Жилото на смъртта е греха. Инструмента, който Сатана използва, е греха. И ние като християни трябва да разберем, че ако искаме Святия Дух, Святия Дух на първо място е свят.
И той не иска да има общо с хора, които не желаят да ходят на святост. И за да живеят на святост, трябва да разпълнят плътта. Апостол Павел ни казва в Римляните 12 глава, 1 и 2 стих, казва да представим телата си като жертва жива, угодна на Бога, като наше духовно служение. Хората казват, какво е моето духовно служение? На първо място е да представиш тялото си в жертва жива, угодна на Бога, като твое духовно служение. Да не се съобразяваш със света, но да се преобразяваш чрез обновяването на твоя ум, за да познаеш Божията воля. И така, като говорим за това, виждате, че има освобождение от демони. Дяволът е враг. Обаче, като минеш освобождение, имаш друг враг, по-голям даже. И това е собственото аз, собствената плът, която трябва да победим в пустинята на този свят. И когато тази победа бъде извоювана в нас, тогава можем да преминем и да влезнем в царството на силата. Можем да влезнем в обещаната земя, където тече мляко и мед, където всичките Божи обещания стават реалност. Божият народ влезе в тази земя и започна да завладява царство след царство. Влизайки в тази земя, започват да идват благословение след благословение. Някои хора казват, искам благословението, но се намират в Египет. Други казват, искам благословението, намират се в пустинята. В пустинята не е благословението и в Египет не е благословението. В обещаната земя. Но за тази цел трябва да минеш през победа на греха и Сатана, трябва да минеш през победа на собствената ти плът, за да можеш да влезеш в положение на власт, на сила и в положение на благословение. Благословението, за разлика от чудесата, знаете ли, чудесата са нещо прекрасно и аз много искам да ги виждаме чудесата. Обаче има разлика между чудо и благословение. Има хора, които винаги имат нужда от чудо. А Господ иска да ни въведе не само в чудеса, но иска да ни въведе в благословение. Защото казва, благословенията ще дойдат върху тебе и ще почиват върху тебе. Това означава да живееш живот на благословение. Не просто да чакаш от време на време да дойде някое чудо в живота ти, през останалото време да живееш и да вършиш неща, които не трябва да вършиш, да чакаш чудеса и милости от Бога, но просто да се научиш да живееш в благословенията на Бога. И това на 28 глава на Второзаконие, Бог какво казва? Ако слушаш внимателно гласа на Господа твой Бог и вършиш това, което ти заповядва, тези благословения ще дойдат върху тебе и ще почиват. Това означава, че ще бъдат върху тебе. Амин. Аз вярвам, че Бог иска да влезнем в тази обещана земя, където Божиите обещания са реалност, където Божиите благословения ни съпътстват през целия ни живот у нас и семействата ни. Амин. Доказва, ако слушаш гласа ми, казва Господ. И сега преминавам към другото, което искам да ви покажа тук в. Значи, Господ казва, ако слушаш внимателно гласа на Господа, твой Бог. Гласа на Господа е записан в Библията. Библията е Божието слово. Гласа на Господа е записан в Библията. И Господ казва, ако слушаш внимателно твоя глас и вършиш това, което ти казва, благословение на Бога. Сега, приятели, ние всичките ние, аз предполагам, че почти всеки има Библия на това място. Обаче, имайки Библията, животът ти не се променя толкова, колкото ако Библията влезне в сърцето ти. Мястото, на което трябва да се намира Словото на Бога, е нашето сърце. Когато това Слово влиза в сърцето, вкоренява се в сърцето, то започва да дава плод. Защото Божието Слово е Божието семе. Божието семе трябва да се посее. Аз си бях купил едно време сината по семе, си го сложих в един буркан да си го гледам, защото сината по семе е, нали, образ на вярата. Обаче това сината по семе никога не даде плод, защото си стоеше в бурканчето. Докато Словото си стои вътре в Библията, то няма да даде плод в живота ти. Това Слово трябва да излезе от Библията и да влезеш вътре в сърцето. Амин. Тогава започва да дава плод. Това е мястото. Но знаете ли днес колко хора пренебрегват Божието Слово?
Да, искат помазание, искат сила, искат много неща, обаче не знаят откъде идват. Ето го ключът къде е. Ключът е в духът. Ключът е в Словото. Бог създаде всичко чрез Неговото Слово. Бог твори чрез Неговото Слово. И Неговото Слово и Неговия дух работят заедно. Меча на духа е Божието Слово. Ако ние не изпълваме сърцата си с това Слово, не можем да очакваме духа на Бог да действа трайно в нашия живот. Искам да ви кажа, че духът на Бога е дух на вяра. Духът на Бога е дух на вяра. А вярата идва от слушане. Слушането от Божието Слово. Как идва вярата в човека? Идва чрез това Слово тук. Смит Уигълсворт са го попитали, абе ти винаги ли си имал такава вяра, когато имаш момента? И той казва, не, аз не съм имал вика такава вяра, каквато имам в момента. И го питат, добре, как ти порасна вярата? И той казва, първо семе, после стрък, после глас, после пълно зърно в гласа. Той каза, всичко тръгва от семето и накрая завършва с жътвата. Но това семе трябва да се посее. Това е начинът, по който растява вярата му. Този човечец е бил прост човек. Той не е можел да чете. До 25 годишна възраст той не е можел да чете. Жена му го научила да чете. Започнала да учи на 25 годишната му възраст. Да чете. Той е бил един водопроводчик. Не е можел да чете. Тя започнала да го учи. И той до края на живота си даже не е бил добре с граматиката. И не се е изказвал правилно. И четял главно Новия Завет. Дори Стария Завет му е бил труден. Обаче този човек е пребъдвал в Словото на Бога денем и нощем. Винаги си имал в джоба един Нов Завет. Изважда си го, чете си, разсъждава си, прибира си го. Като седнат на масата, хапва, той казва, нахранихме си телата, сега да си нахраним душите. Изважда Словото, почете един стих, разсъждава върху него, помолва се и си тръгва. И казва така, той постоянно е пребъдвал в това Слово. Словото е било в сърцето му. Не е нещо, кой знае какво, обаче винаги Словото. И казва, аз рядко се моля повече от половин час, но не минава и половин час без да се помоля. Значи той пребъдва и в молитвата. Когато човек пребъдва в Словото, започва да пребъдва и в молитвата. И сега тук искам да ви покажа нещо, което е ставало с него. И не само с него, но то трябва да стане и с нас. Това Слово трябва да започне да се вселява дълбоко в нас. В Библията имаме показани чисти животни и нечисти животни. Чистите животни се различават от два показателя. Единият показател е, че имат раздвоено копито. Чистото животно има раздвоено копито. И е преживно. Раздвоено копито, защото чистото животно разпознава между добро и зло. Избира между доброто и злото. И е преживно. Свинята има раздвоено копито, обаче не всичко. Обаче овцата има раздвоено копито и е преживно. Кравата, козичката. Това са чисти животни според Библията. Но за нас това е преобраз днес. Не само, че копитото ни трябва да е раздвоено да разпознаваме добро и зло, но преживното животно пасе тревата и не е дълта като коня. Коня постоянно пасе и цял ден може да си пасе. Аз понеже нали едно време на света ходя при брадята ми и знам някакви неща относно селското стопанство. Докато тези преживни животни пасат тревичката и след това лягат някъде и започват да преживят. Връщат и започват да преживят. Преживят, преживят, преживят. Докато тази трева стане на сок. Този сок влиза в тялото и храни тялото. И този сок се превръща в кръв. След това тази кръв се превръща и в мляко дори. И те дават много мляко. Преживните животни. И това е образ на християнина, как трябва да бъде.
християнина трябва да е като това преживно животно. Ето сега, например, аз в момента ви говоря Божието Слово. Вие слушате това Слово. Някои ще го чуят и като ги попитат после за какво говори брата, няма да помнят нищо. А, добре, много добре говори брат. И толкова. Разбираш ли? Обаче има други, които ще разсъждават върху това Слово. Ще го преживят. Ще преживят Божието Слово. Няма да разсъждават върху това, което телевизорът говори. Няма да разсъждават върху това, което съседите говорят. А ще разсъждават върху това, което Словото говори. Защото Божието Слово има свойството да дава живот. Божието Слово има силата. Божието Слово съдържа маслото, помазанието в себе си. Божието Слово съдържа силата на живота в себе си и променя. Никой не може да се промени без Словото. В Йоан 1 се казва: в началото бе Слово, Словото бе Бога, Словото бе Бог. Нали? Казва, всичко чрез Него стана. Ако всичко е станало чрез Словото на Бога и нищо не е станало без Него, значи в живота ни всичко трябва да стане чрез Словото. Каквото и да искаш да стане, Словото на Бога ще го извърши. Не се опитвай с твои усилия да го правиш. А приемай това Слово в себе си. И нека това Слово да даде плод в живота ти. Всичко чрез Него стане. И виждате, че казва, в началото бе Слово. Искаме промяна в някаква посока. В началото на промяната е Словото на Бога. И като започнете, ако започнете да наблягате на това Слово, това Слово ще донесе тиха и спокойна, постепенна промяна в живота ви. Но стабилна. Господ иска да сме стабилни християни. Знаете ли, аз съм от много години, нали съм християнин, вече много години станаха. Минал съм през много неща, видял съм много неща. Видял съм много силни хора, които са отпаднали от вярата. Удивително. Силни хора изглеждат, но са отпаднали от вярата. Но какво казва Божието Слово? Няма друга основа, освен положената, която е Исус Христос. А Исус Христос е Божието Слово. Исус и Словото са едно. Исус е Словото в плът, Библията е Словото на книга. Ако искаме да познаваме Исус, който дойде в плът, трябва да познаваме Словото, което стана книга. Това е стабилно. Когато ти се облегнеш и си положиш живота върху това Слово, не върху това, което някой ти казва, някоя книга си прочел, някой служител нещо ти казва, защото виждате, особено като си отидете в България или някъде другаде, един служител едно каже, друго каже, друго и вие на съвсем ще се обърка главите. Трябва просто да можете да хванете това Слово и да държите Словото, така казва Господ и толкова. Не може някой си казал нещо и хората се хващат за това, че някой си бил наричал един как си. Хора, Словото е критерия. Разбирате ли? Така че това Слово трябва да се вселява дълбоко в сърцата на хората. Бог ви е поставил в църквата. Имате си Словото в ръката, имате си пастир, който да ви учи, който да ви храни. Аз казвам на хората, внимавайте да не станете разногледи християни. Идва на църква, пастирът учи едно, обаче той отиде на друго място и чуе нещо друго. И вътре в него се получава разбояване. Не можеш да бъдеш разбоян. Трябва да бъдеш на едно място. Внимавайте какви книги четете. Внимавайте с какви хора се събирате. Защото лошите другари покваряват добрите драми. Аз внимавам много вече с кого се събирам и с кого общувам. Защото знаете ли, че когато общуваш с някой неправилен човек, в един момент може да изиграе много лош номер това. И дори във Фейсбук вече приемам за приятели, очиствам тези, които са плътски. Слага, даже с брата говорихме преди малко.
слагат разни кипчеци, това, това, нали, вътре. И така, да, какви са ни тия приятели, бе? Толкова, аз толкова проповеди слагам, такива неща слагам. Те кипчеци ни играят, и не само ги играят, а ми ги слагат в това. Бига майка. Сикирката. Кипчеците, балабас с кипчеците заминава. И се освобождава място за други, които наистина искат да търсят достъп. Аз няма какво да правя с такива хора. Спирате ли? Ако те искат да се покаят едно, но ако не искат, лошите другари покваряват добрите драми. Но нека да се върна на словото. Това слово, като започнеш да го сееш в сърцето си, как? Като разсъждаваш и размишляваш в огънието. Може да е съвсем мъничко, едно стихче днес, ама цял ден да разсъждаваш в сърцето си върху този слово. Докато той стане живот в теб. Повечето хора искат да чуят от Бога, обаче не си дават труда да влязат в Словото. Но искам да ви кажа, ако искате да слушате Божия глас, Божия глас е в Божието Слово. Ще го слушате, като разсъждавате върху това Слово и го прилагате в живота си. Защото Божието Слово ще ви даде победа. И не дейте да търсите великите и големите неща. Значи имайте в предвид, че дяволът се е провалил поради гордост, защото е искал да стане подобен на Бога. Господ обича хората да се занимават с скромни неща, малки неща. Вижте какъв пример ни дава Господ. Не дава за пример жирафа. Дава за пример овцата. Кротичко, агънско пее. Кротичко. Няма гордост в него. Изведнъж жирафа, къде се храни горе философ, по високите места. Сега, примерно, ако застана като да ви дам едно жирафско слово, горе по листата, овчиците скачат да фанат някоя листенца, дето жирафа го яде, не могат да стигнат до там. Господ казва, не дейте високите неща да мислите, а мислете смирено. И всеки да мисли другия за по-горе от себе си. Вие виждате днес какво се получава, един много голям фал. Много от нас, евангелистите, се възгордяват и си мислят за повече от другите. Това е опасно. Трябва да имаме смирено мислене за себе си. И както се казва, всеки да смята другия за по-горе от себе си. Господ това уважава. Господ дава благодат на смирените. А се противи на горделивите. Забелязали сте някой, като се възгордее и изведнъж бам. Защо? Господ се отдръпва. И какво става? Засечка. Когато се смириме, идва благодат, идва вятър от Господ. Така че трябва да търсиме смирението, да търсиме малките неща. Аз ви казвам нещо много малко. Не само овцете, но и мравчиците ги погледнете. Бог дава за пример в прилича мравката. И ти мързелинец, увика и виж мравката. Някои от нашите хора казват, брате, нямам това, нямам това. Ето работа, ема тази работа не ми харесва. И ти мързелинец, казва Слово. И погледни мравката. Без да има шефове, без да има нищо, по цял ден работи, труди се, не се спира, не върши велики дела. Обаче кротичко и спокойно си работи мравката за зимата. Някои хора искат ден, година да храни. Обаче мравката работи продължително време, за да може. И вижте, Господ дава за пример мравката. Пак смирено, пак мъничко нещо. И нека да ви кажа нещо по въпроса за Божието Слово. Понеже ви казвам за изучаването и за разсъждението върху Божието Слово. Забелязал съм, че хората се хващат в един капан, когато започнат да четат Библията и много пъти идват при мен и им се задават въпроси. Брат, имам ли право да правим това? И аз мисля, викаме ми не. Ами виж горе какво прави там. Разбираш? И аз установих следното нещо. Ако искате да напредваме,
Не трябва да търсим грешките на хората, обърнете внимание. Не да, да ако причината да изучаваш Библията е да търсиш грешките на хората, мотивът ти е неправилен. Разбираш ли? Ако причината да изучаваш Библията е да покажеш колко знаеш и другите колко са глупави, мотивът е грешен. Има хора, които искат да покажат другия колко е глупав, да се покаже колко са мъдри. Това е грешен мотив. Има хора, които изучават Библията с цел да натрият носа на някого да покажат колко е грешен. Това пак е неправилно. Има хора, които търсят в Библията какво имам право да направя с цел да си го направят. Търси си поводи, търси си причини, за да може да си докаже, че има право да го прави. Ще ви дам пример. Исус отиде на сватба, брат. Примерно ви казвам. Направи вино, брат. Разбираш и какво? Търсят си повод, за да идат да се напият на сватбата и се наиграят. Давам ви един пример. Значи, че тези хора, изучаването на Библията е напразно. Те търсят да си оправдаят греховете с Библията. Например, имаше един, не знам как да го нарека вече, брат ли да го нарека, как да го нарека, не знам, човека. На времето той ми каза, ами, Исус вика тия 10 девици, човек, как ти ми се дал тази работа с десетте девици? Какво си представиш, какво мислите това? Значи той си прави сметката евентуално човека за някоя друга жена и си търси повод в Библията и намеря, че има прича за това, за десетте девици и оттам човек си вади, искам това да ви покажа тя. Това е грешен мотив. Видяхте ги тия грешни мотиви за изучаване на Божието Слово. Какъв е правилният мотив за изучаване на Словото? Ако искате наистина да напредете в Господа, ако искате да бъдете стабилни християни, правилният мотив е първо, чета Словото, изучавам Божието Слово, разсъждавам върху Божието Слово с цел да опозная Бога на Словото. Амин. Аз искам да те позная Божие и затова чета Библията. Мен не ме интересува какво прави този, какво прави он и какво каза този, който. Мен ме интересува, аз искам да познавам тебе. И за това, че да ви да искам да позная Бога на Библията. Искам да позная автора на Библията. Значи това е, искам да познавам Бога, който е дал това Слово. И второто нещо, искам да разбера, Господи, как да ти угодя най-добре. Не какво имам право и какво нямам право. Защото Павел казва, всичко е позволено, но не всичко е полезно. Аз не искам да разбера просто какво имам право и какво не. Аз искам да разбера как да ти угодя на тебе. Това са двете причини основни, поради които ние трябва да четем Божието Слово. Но ви казвам, че много хора четат Божието Слово с неправилен мотив и разсъждават с неправилен мотив върху него. Трябва да имаме предвид, че Божието Слово е храна. Исус казва не само с хляб ще живеем, но с Божие Слово, нали? Божието Слово е духовна храна. И знаете ли, защото някои хора казват, брат, не разбирам какво пише в Библията, не разбирам Словото. Еми, как ще го разбереш? Например, да ти даде на тебе човек една паржола, цяла паржола, и ти да кажеш, брат, не мога да я глътна паржолата. Паржолата не се глътна цяла, почва на уроците. Дават един комат хляб или един хляб, брат, не мога да лапна хляба, когато ти не си педикан. Значи, какво трябва да направиш? Ще се откъснеш малко и имаш зъби в устата и почваш да зъвчиш. Същото е с Божието Слово. Взимаш едно малко парченце от Божието Слово, взимаш стихче, взимаш един пасаж от Библията, взимаш една глава от Библията и започваш какво? Да разсъждаваш на това Слово, да преживеш,
И докато разсъждаваш, искам да ме чуете внимателно, докато разсъждаваш върху Божието Слово, Святия Дух ще започне да те учи. Амин. Святия Дух ще започне да те учи. И Святия Дух започва да разкрива кой е Христос. Той не идва за да ти покаже колко е грешен брат ти. Святия Дух идва за да ти покаже кой е Исус Христос. Това е което основно Той иска да ни покаже. И когато ние започнем да разбираме повече, да получаваме повече откровение за Него, повече разбираме за Него, ние неусетно започваме да израстваме и започваме да се променяме по Неговия образ. Защото това е нашата цел. Да станеме подобни на Христос. Христос да се изобрази вътре в нас. И когато човек започне да размишлява и разсъждава върху това слово, това слово започва да те води в молитва. Знаете ли, хората се чудят как да се молят. Ние имаме, вижте какъв голям молитвеник. Няма какво да се чудиш как да се молиш. Аз като не се чудя как да се моля, отварям си Божието слово на някое място, започвам да си чета и постепенно започвам да се моля върху самия текст. Святия Дух взима словото и това слово започва да го преработва в молитва. И ти имаш ръководство в Божието слово, как да се молиш. Защото хората се молят според нуждите. Но ние трябва да се молиме не на основа на нужди. Ако се молим само на основа на нужди, винаги ще имаме нужди. Ако се молим на основа на Словото, казват търсете първо царството и нуждите ви ще се снабдят. Така че ние трябва да направим молитвите ни върху Словото, ръководени от Святия Дух, а не от нуждите ни. И ще видите как нуждите започват да се снабдяват, но трябва да се влиза в Духа, трябва да се влиза в Словото. Словото те води към молитвата и молитвата те води към Словото. Когато започнеш да се молиш, той самия Господ започва да ти дава стихове. От самото Слово ти обръщаш на друго място, молиш се върху този пасаж, той ти даде друг пасаж. И така, навлизайки в молитвата, в един момент се оказваш навлязал в Духа. Повечето хора, приятели, се молят в плътта, а не в Духа. Но трябва да се научим да влезнем в така наречената молитва в Духа. Не говоря за молитва с Духа. Молитва с Духа е рабашика рабалафурами. Това е молитва с Духа, молитва с човешкия Дух. Молитва в Духа е молитва ръководена от Святия Дух. Тоест не молитва в плътта. Молитвата, която е в плътта, на по-повърхностно ниво, е Господи, моля те, помогни ми, защото имам такава нужда, такава нужда, дай това, дай това, дай това, дай това. Дай, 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 дай. Обаче Господ какво казва? Искам да слезете по-дълбоко, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Тоест ти вече започваш да искаш по-дълбоки неща, искаш Него, искаш Негото царство, искаш Неговата воля, започваш вече едни по-различни неща да искаш. Това нещо става, като се навлезе по-дълбоко в молитвата. Словото и Духът ще те въведат по-дълбоко в молитвата. И ние трябва да започнем това да го правим. Аз даже да ви кажа, приятели, понеже виждам навсякъде хора да се слагат българска телевизия и така нататък, и така нататък. Аз би ви препоръчал да слушате радио Библията. Знаете ли какво е радиото Библията? Взимаш си Библията на аудио и си пускаш да си слушаш като радио, си я пускаш да си я слушаш. Днес можеш да си пускаш една глава да я въртиш цял ден. И трябва да ти кажа, че като я слушаш, слушай, на края на деня ти казвам, че ще имаш откровение в тази глава. Разбираш ли? Не може да бъде другояч. Господ използва словото си. Вместо да слушаш какво казва телевизора, какво казват по радиото или какво пишат и така нататък, какво става, нека да влезем в Духа. Нека да влезем в Словото. Така ще бъдем стабилни, защото, вижте, много хора падат поради това, че не стоят върху Словото. Много хора падат за това, че не стоят в
служители падат, и обикновени християни падат, и семейства се развалят, какви порази стават. Но ако ние влезнем в Бога и влезнем в Словото, ставаме силни и няма място за дявола. Нека да ви кажа и това преди да завърша. Знаете, че ако човек не се храни добре, ако човек не се храни добре, отслабва. Примерно някой един път седмично отидат на църква, да чуят Божието Слово, през седмицата нищо не е. И ти ако се храниш един път седмично, как се чувстваш физически? Няма да ти е добре, нали? Значи, отслабва физически. Какво се получава като отслабва физически? Разболява се. Това ще бъде някой грип, например. И човекът се разболява. Защо? Защото съпротивителните сили са намалени. Имунната система е отслабнала. Същото нещо е духовно отношение. Искаш да се пазиш от демоните. Демоните са като духовни вируси. Искаш да се пазиш от тия духовни вируси. И то не става само да пиеш антибиотици, да дойдеш на триплата на ръце и ги гонят. Това все едно идваш, пастира полага ръка и ти дай един антибиотик и бум, нали, грипа излиза. Нали, демона излиза. Ама ти се прибираш вкъщи и там те лепва друг грип. Защото няма защитни сили. Разбираш ли какво се получава? Какво трябва да правиш? Трябва да изградиш имунната система чрез здраво хранене. Здравословно хранене с Божието Слово да си изградиш. Амин. Амин. Някой път хода, хода, боли ме голема, брат, боли ме, що бе? Ами гълтам, гълтам баржолите като пеликан. Нали? Гълтам хляба като пеликан. Да вчи добре, когато се храни, за да те боли стомаха. Значи, когато четеш Словото, да чети ти като прочета книга и като история. Някой четат Библията като история. Те разбрали, те не разбрали. Не, ще четеш бавно, ще четеш внимателно, ще четеш силно, ще разсъждаваш върху това нещо, докато стане кръв в тебе това Слово и когато не минаш на следващото Слово. За да може да станете силни християни, това да не бъде просто информация в ума ти, а да стане кръв в сърцето ти. Амин. Надявам се да ме разбирате. Аз говоря това нещо, защото усещам, че Господ иска да ви кажа тия неща, за да може да заяквате и да имате една насока. Насоката не е навънка. Значи насоката ви да не бъде навънка, ние виждате, стават неща, освобождения стават, изцеления стават, това, това нали, става в служенията. Но насоката трябва да бъде вътрешна. Трябва да бъде в корена. Не изява, а да бъде вкоренявана в Господа. А когато е много корен, тогава ще има и добър корен. Корена определя плода. Така че като е добре корена, не се притеснявай за плодовете. Те ще дойдат, но нека да сме здрави в корена.